А ние продължаваме с здраве, култура, третия елемент – спорт. Димитър Димитров Хиеро е треньор по футбол, който многократно е доказвал, че знае как да поведе към победата всеки един отбор. Кои са предизвикателствата в професията му и на кого симпатизира на световното първенство по футбол? Вижте! Кои са най-големите предизвикателства за вас в живота? Може би основно работата ми. Това, че съм бил на различни места и съм се мъчил да се доказвам на всяко едно место. И разбира се, в живота да бъда добър баща, да бъда добър дядо. Това са така най-важните за мен приоритети. Кое е нещо, което винаги ви е стимулирало, защото човек, колкото и да дава зор и да напредва и да се мъчи да постига това, което иска, понякога има и много пречки. Пречки навсякъде има. Пълно щастие няма никъде, както казват хората. Но човек трябва да бъде упорит, трябва да бъде така праволинеен, да гони целта си с позволени средства, разбира се, и да бъде максималист с работа си, защото ако бъдеш така не толкова амбициозен, аз лично не обичам половинчата история. Или го правиш нещо както трябва, или не се хващаш изобщо с него. Като цяло футбола в България, ето сега започвате отново като треньор в Варна, на Спартак Варна. Как върви футбол и какво ви се иска да се промени? И липсва ли ви тук, например, в Бургас да бъде малко по-развит също футбола? Ами, това ме е болката, разбира се. Защото Бургас остана без професионален футбол. Имахме два отбора в А-група, сега нямаме нито един, не само в Бургас, ами в областта, изключение на Созопол, който са така в Б-група. Всички останали отбори играят в аматьорски футбол. Това ме не е само болка ми, как да кажа, понякога даже ми е обидно да коментирам тази схема, защото такъв голям град с традиции с футбола да бъде в това състояние е наистина неприятно, страшно. Надявам се това нещо да премине така, поне до аз, докато съм жив, да се порадвам на футбола, защото липсвам определено футболът на Бургас. А по отношение на работата, пак казвам, човек трябва да винаги да го бъде максималист и да търси максимума и да гони целите си, защото без това нещо няма как да постигнеш така високи резултати. Когато излезете на терена за тренировка, за начало, кое е най-важното за вас? Какво си мислите? Какво си казва? Ами какво? Човек трябва да бъде професионалист във всяко едно отношение. Излизайки на работния ден на тренировката, човек трябва да бъде, пак казвам, концентриран, отдаден изцяло на това, което те ще върши. По време на мачовете, освен тази отдаденост и тази всеотдаденост, която трябва да имаш, трябва да бъдеш понякога да минаваш прага на уморяемост, моменти, когато ти е много тежко, много трудно, за да прескочиш това нещо, за да гониш целта, което търсиш, защото без трудности няма успех. В живота как се справяте с другите трудности? Наистина ли сте се отказали от последните години и от месото? О, да. Това вече от 2011 година аз го отказах. Промених доста неща в собствен си така мироглед. Единственото нещо, което не можах да променя и което се опитвам, но явно нямам като чили силите, колкото и да звучи като оправдание, това е емоцията по време на мачовете. Може би така има някакво изградено чувство за справедливост, което ме кара да изразявам своето така негодование от определени несправедливи решения на съдиите. Сега ВАР-а улеснява ли нещата? До известна степен да, но лошото е, че пак има субективния фактор, т.е. има пак български съдии, които се горе във ВАР-а и които могат да променят нещата в едната и в другата посока. И това, което гледам в момента, като че ли силно ти надяне в момента отборите, които казвам, винаги ВАР-а е в тяхна полза. В България говоря, за съжаление. На световното виждам и една тенденция да се удължава времето. Общо взето, колкото е било спрято, толкова да се играе. Мачовете продължават доста по-дълго от традиционното. Добра ли е тази нова тенденция? Да, аз я приветствам, защото има много симулации, има много умишлено бавене на играта и по този начин се постига някаква равнопоставеност в игралното време. Когато имате малко свободно време, разхождате ли се край морето като човек роден в Бургас? Винаги. Сега от няколко години живея тук на 9 км от Бургас. Той е пак квартал на Бургас край море, но и там също има море, разбира се. Тук в Бургас живеех точно на морската градина. Няма ден, който да не съм излязъл, да не съм се разхождал, особено сутрин.
Специален ли е духът на Бургас, градът, който носи този град? Казах, че Бургас има особена харизма, такъв град, който привличи. Даже мога да ви кажа, селекциите, които съм правил през годините, футболисти, които съм ги взимал от други части на България, когато идват в Бургас, всички до един останаха в Бургас. Никой не се върнал врата в родното място. Всички се устроиха тук семейно, купиха си апартаменти и всички останаха. Което говори за това, че нашия град е по някакъв начин притегателна сила и има някаква харизма. Един добър футболист винаги ли може да се развие или понякога може и нещата да не се получат? От какво зависи всъщност? Ами аз през живота съм виждал много таланти, които са провалили. И съм виждал много така не толкова талантливи футболисти, пък които са прогресирали. Това зависи, пак казвам, от характера, от амбициите, от трудолюбието, от търпението, от сигурността на определен индивид. Какво си пожелавате с настъпването на празниците? Аз, колкото и банално звуча, си пожелавам само здраве. Това ми е да мен е достатъчно. И разбира се, да се радвам. И не само аз, но и на моите близки, които така се радват на живота и на внуци, на деца. Това е основното, което при мен е на този етап е водещо. Сега ще кръстосвате ли тук Бургас, Варна, Варна, Бургас? Как ще бъде? Неверно, да. Да, сигурно ще кръстосам, но това е част от работа, разбира се. Какво ви се иска да постигнете с Спартак Варна? Ами, на първо основно е да ги спасим. И това, което те са в минус 7 точки под така, спасителния брег. И трябва да се опитаме да наваксаме и това изоставане, което е да направим. Много хора казват невъзможното, но аз съм убеден, че имаме възможности след така селекцията, която трябва да направим допълнителната. И трябва този град заслужава да има отбора в А-група, най-вече заради така историята, заради традициите, заради феновете, които така силно ме впечатлиха от това, което гледах последните мачове. Варна заслужава да има отбор в случая Спартак в А-група.